Да, вече хора добре в канала ти, че съм Михо Pro Gamer, да. И днеска ще ходим в Kaufland за аспекси, да. И в момента пътуваме. Ние сме в Пазарджик. Как пътуваме с колата? Пътуваме надявам се. Аз тук има се накоче. И като стигнем ще видим. Сега ще се видим. Чао. О, и може също да оставите по един лайк и да се абонирате за канала. И да пишете коментар. Намираме се в Пазарджик. Намираме се в Пазарджик. И се видим като стигна да ви го покажа по-добре. Защото сега от колата нищо не мога да го покажа по-добре. Чао. Хора, пристигна. После дали работи? Пристигна. Работи. Видях. Да, работи. Включи ли се видео? Включи се. Работи в момента ли? Да, това е възстани. Мислим да ходим към. Ама, защо не снимаш напред да показваш? Не така, не може да бъдеш камера. Не. Не мога да обърна камера. Тате, дай аз. Тате, видите се. Казах, магазин е хубаво. Аз мога го покажа. Така, не е ли след? Не. Не. Как съм се нагодил? Така. Имаме кафа. Може да касата с къде? О, Силче, какво става? Готин? Ние се снимам. Татко те слуша ли? Ако те наслуша, ще го взимам. Аз пек же искам си тук. Ще се ползваме. Това май беше колега на тата. Не работим на сега заедно. Да, работи. Сега да се работи. Идвам в магазин. Тук банкомат имаме да теглим пари, трябва да ми пари или ще плащаме с карта? С карта. Или ще плащаме с карта, или ще теглим пари? Има буква. Още на души. А? Плащаме с карта. С карта си това. Колички такива стои. Не. Ние сме мази. Ема не, как ще носи? Зимина. Има те май, къде беха? Отвън. Смета пушка. Вътре бех. Количките май са отвън. Май отвънка съм. Има много големи колички, няма по-малко, няма ли да е? Не. Не, коли ще купуваме толкова? Абе, имаме си чанта. Абе, Няма си чанта. а чанта взели? Имам чанта, да. Къде? Проблем. Къде? Върва се. Върва до теб. Плодове си имаме. Може да къпвам. Чакай сега да видим има ли тук няма от тези тъци. Кой? Аз пейзи. Може да се бъде. Я се бъде така на скъбанка. Кой? Така ще запишеш сега. Сега. Да си. Малко. Не, аз съм. След това вие имате ли YouTube канал? Напишете в коментарите долу как се казва. 2 и... Ягоди 2 лева. Са вземеш? Вземи? Ето го магазин. Ще видим. Той нови... Ягоди. Това има някаква политика. Их много царчичка. Еди малко. Съжалявам, че не се виждат в камера, но ние близалки са станали. Аз се опитвам. И може би втора част. Може би се разправим с теб. Гледайте го. Може би видеото може да е стои взел 2 часа някъде, но може би къде. защото те искат забавление. Манго, дали е хубаво това манго? Може. Да, вземе си.
Вземи едно манго. Дай ми какво е това манго. Добре, хора мисля. Я виж, покажи манго. Това е манго. Манго. Надявам се да го виждате. Това кърлите. Пишете в коментарите дали сте яли манго. Ще ядеш манго? Не, хората ли сте яли? Дай ми какво е това манго. Ако сте яли, трябва задължително да оставите по-лайк и да се абонирате за канала. Пишете в коментар. Дали сте яли? Пишете дали имате с канал. Тук има цветчет. Няма да купувам цветчет. Доста неща има в кафон, които... Което търси го няма. Какво? Аспекс. Пишете дали има в Пазарджик аспекси в Кауфланд. Пишете в коментарите да знаете. Лючи, чушки не иска. Чушки е зелена, чушки домати. За да, ще има някакви бах. Това се пълтина. Аз не ям. Няма аспекс. Аспекси може и да няма. Пишете в коментарите дали има в Кауфланд, Пазарджик, аспекси. Ако се идва ли. Соло не ни трябва. Изключи ли това? Не съм изключил никакво видео. Сядайте. Кобес. Забравих минут. За кекс май спайс. Пишете дали искате част 4. Има ли, но не е зърната закуска, няма За... Пишете дали сте яли фърнис. И ако сте яли, да се абонирате за канала. Фърнис няма. И остави... Ето, колко... Гледай. Не съм аз дедо. Гледай, аз съм тук един. Ти си тук. Не. Чакай ме. Тук е... Някъде тук. Хора. Гледай, той е сорт, бял сорт, само бял сорт. Какъв бял сорт? Не бял сорт. Само бял сорт. Не, Аз обичам. аз не обичам. Айде. Имате нутела. Бял шоколад не ядем. Аз съм пълен теб. Ти аз съм ям. Не обичам. Те дали обичате кафяв шоколад и бял шоколад? Моля, къде? Така. Пишете авокадо. Пишете в коментарите авокадото дали е вкусно. Един чип съвсем. Мангото да мангото. Манго. Аз па авокадо. Добър. Мангото дали е. Значи я взем. Не трябва плащам с сури. Не плащам с увечаски. На то. Купи на то. Взем в Кауфланд. То. Взем си една. Това само 6000. Тя, между другото, знам, че са хубави. Тя цветни. Да, всеки ги са хубави. Как се това е вкус? Шоколада паста с линдъл. И това е тази паста с линдъл. Къде да знам? Не ще да бъда до купчето. Вземи е. Какво видим? Взех на баянца. Тате! Да си купа един круасан. Ето. Добре, сними там и си те си. Те си излизате аз гледа. Елате. Ка. Това десете багета. Рек, лама. What? Това е. Бяла багета. Бяла багета. Кое е това? Пекар. Това не ми показва тъпта пекар. Сега искам да знам това си честен ли. Тате, можеш ли ми купиш една багета?
Ой. Това. Надявам се. Къде ще ядеш сега? Надявам се да е чешен. Какво искаш си за сега? Багета. С чешен надявам се. Сега не можеш да ядеш багета. Защо? Кой ще ти взема да ядеш? Багета? А? Багет. Багета сега така суха няма да ядеш. Окей. Оставете понеделник се потърся. Пойте. Да почва от 5 секунди. И с едното бъдете към банк. И писете на коментация на бъдещето. Къде живеете, как се казвате и дали ви харесват видеята и дали искате да снимате. Дали имате канал с писете? Дали имате канал в YouTube или в TikTok или в Instagram? Погледнете криската с абонирайте и оставете по-един. Задължително. Съберем на това видео и 12 000 лайка. 12 000 лайка и правим четвърти час. Направо по-един завършах така, и 100 000 абонати искам в Зумих Програма. 100 000 абонати. Ароматизатор. Сега и Клечки за ушите си. няма клечки за уши. Айде. Пътик. Клечки за уши. Клечки за уши няма на месец. Те си този ден. И не съм. Тук. Слепук ли съм или... Сляп ли съм или не? Не, слеп съм на куче. Тук няма, тук е Кинев. Киневната страна. Който си? Който? Откъде знам? Гостта да си ми гледа ескът. Се подклъзна, бе, това. Снимам се. Няма, ай да спасявам. Топи се, правим. Много са прекъсни нощите. Не идвайте в Калфан. Скъп. Туалетна хартия и туалетни хартии 4,80. Гледай, скъпо кило. Майко, лев и 90. Майко. Лев и 90. Бе, аз нямам въпрос. Чакай, да ми... Не сме да съм. Чакай му. В момента. Това е магазина. Може да видя, мина такова. Не седам. Дали? И е доста хлъзгав поля. Доста хлъзгав. То буквално вътре. Игачи хлъзгавия поля. Магазина е голям. Ефтин парфюм на Гучи само за 20 лева. Ефтин парфюм. А тати, защо ние се схождаме само в горната част на магазина и ми не ходим на долната? Къде избързам? Гледай тук, басначки парфюм. Басначки не ми там. Кой ме гледате вие? За няма да бъдем си. От 14 минути сме в Калфан. Мисля, като това видео. Се видим след малко. Сигурно след... Пушки гледай, да. След 5-10. Пушки гледай. Айде, почни. Снимай тук. Химикали. Яки. Не се цяла това.
Доста хубаво. Киксове. Смита една кикса. Кикс. Сега никой така да чести. Тетрадка. Ред. Кафе. Това не е тетрадка. Там се стачи. Един кафе. Фенери, батерии, кастофони. Какъв кастофон е да го купи? 100 лева. Скъпичо. Доста скъпичо. Просто ми се разгължнючил. Вижте, цяло спомням това. Но съм се приятелите. Тям с повече. Лято се пълни. Омъсти. 80 минути. Това какво? Гължучилни са. Да, такива гължучилни. Пъзели. Не, то се личи. Да, какво ме болиш? Което с него бе? Пари го кукс. Без пари. Обсети какъв ми заболях. Но ще видим след малко. Идя. Аз. Майка ти каза не купуваме ли? 100? Тъга. Къде да ходиш? Какво ще правиш колата? Пуснал съм видеото с ним. Да. Сними си какво ти е кеф. Колата не искам да се. Да, Как? Мето като влезе. Мисля да вече да вставят по-една къде. Влезе по мето по 2 часа. Даден. Даде. Именно. Аз съм пуснал видеото на днес. Чел за нож или някакво от нож. Който? Това е чук за пържоли. Ти боли. Чел за нож не може да не види. Не, пуснах си главата само, ама нищо. Как? Успокой, бе. Никакво няма. Тата за tu си го питам. Взел бучил по просто не знам. Мислим да не казвам. Сега отиваме на... Ето какво виждам. Се подходи. Кой е една спин това виждам. Ето това виждам. Линдо! Тя е Рафаел, 10 лева. Не бомбони Макси. Може да си купите нищо. Много скъпито. Магазин се казва Мето и елата в този магазин наистина има разнообразие места, да, и не може да си купите всичко. Ето се може да оставите първи лайк, да се абонирате на каналска банка и да гледате още видеята, защото всеки ден казвам, я не съм се поделил час. Отвътре с... къде е чал? Не е слад. Малко бомбочета Макси. Си взем малко бомбочета Макси. Те са нестандартни. Така. Един шоколад. Един шоколад. Майка, кой къде са хуй? Мен си изкази ми си. Тези? Не, мамка за те. Само тези ли са? Да, и тия двата. Те са само един.
Виж, на не То. са двоица това. Или са различни? Различни. Ай. Айде дъвки. Не са сладко. Дъвки има в колата. На здраве, не е сладко. Какво сладко, гледай. Тата. И пак ли това шоколад? Да. Не мога, стигне един час. Ана. Отивам на някъде. Къде отиваме сега? Там да прегледам филм. След да видя на колко години сте, след да видите собствен YouTube канал. Ето се на шутка. Но отивам. Бас тръгвам. Към касата и на касата се спрем стопа. Оф, откъде си минаваме за последно? Да гледам път. Риба. Риба. Някой да бъде да... Сега. Кой да бъде? Някой за почти. Изчакни. Ай, към касата. Отиваме към касата. Това. С вас. Бързо. Не си пих лекарство. Допълнителна каса номер 4. И не забравяйте да сканирате вашата калва. Чухме го той. Да каза. Че го чухме. Не е на потата по 300 пъти. Няма ще го. Да. От тия лимонадка. Ето. Ти не пиш. Пия ги. Пия ги. Тате. Да ще не слънче. Мисли, ето колко има сок, бе. Ще купим някакъв сок. Абе не, бе, тук малките, виж горе колко са модели, бе. Разглеждай. Ти нищо не снимаш. Че. Лимон. Лимонада. Да, пия ги. От кога? Пил съм ги един път. Хареса ли? Какво искаш? Да, лимонада. Лимонада? Да, лимонада. Не е газирано. Май. Кой дънчо, бе? Майка, кой дънчо беше? Аз обичам този класическия. Обичам този класически. Или, тате, ще взема той, защото... Какъв искаш, а? Как, взех си. Те в кутийките бех похуй. Да, Ай, острига. да, към... Ох, снимам. Паприка, какво беше? С чушка ли? Не са рот. Той е ягод. Това. Сук и кашкавал. Добре, да го пробваме. Спадна назад, бе, какво? И да ходим... Че за читачката 3 лева, много стилно. Често, да, ослепах. Колко кила пише? 5 литра, 3 лева. Колко след? Ходим да ходим към кастовете. Той ни писна. Ми писна. Ай, тата. Какво ще правим един час отвънка, ми кажи? Ще седим в колата и какво ще правим? Ма какво ме боли? Не знам. Кисаме. Какво се гледам? Това е един час може да е този влог. Саксийки. Откраднах си те. Да. Вижте как изглежда. Става ми като... Стана ми като сапка.
Имам зеница с къса. Напред. Сладото. Хикс, падеяни се. Ага, и кое? Ефектно. Само с една батерия да е. И да. А, 300 лева, не благодаря. Скъпчета. Това колко е? Тези 6 килограма. Процента за лоб тук ли? О! Напиках. Не. Играл го това и да пауза. Снимай. Само да не пипам и пусти отгоре, защото аз съм ги пипнал, аз съм ги попелял. Електронен километраж колко струва? 106 Неш километраж на колелото. Какво пусти? Къде ми е километраж? Купи ми един километраж. Много скъпше на мен. Съвместно. Точно ме импортно. Много ефтин. 17 литра. И мушка. Хубави си кълтата. Да съм се облека на бата. О, бата. О, вчера че... О, безпазно с бути нищо. Батата ми къде? Каска Митра. Колко си? Айде да ходиш в някакъв друг магазин. Тук... Няма да го помня. Ти ми каквото си ми дишаш вън, да те питам какво прави. Ама как? По-добре да снимам колата, отколкото там ме боли един час кръка. Няма. Сними след 2 века. Видяли се, не знам. Добре снимам. Бързи купа, аз си купим. Селе, нищо не е. И купи. 3 лева барбекю. И купи. Купи. Нещо ми се запълни. Кой да направи? Това е хлъзгал. И винаги на къде наляво не надясно. Насам. И учи. Ти майка каза, че не иска. Кое ги вземи? Ти нека за мен. Ничего ще вземи на Булгач. това. Гигант. Миксер. Една гигантска косачка. Аз по-ефтино с го намеря в Панагюри, си с го намеря по-ефтино. Има и такова гъфет от майка. Купили? Да. А къде има сината за яйца? Да, е това Боско. Може да го рекламира, нали? Не, каиската го има след това. Ай, купил с... Не, за кой на 40 лева? Ето има топ. Да, си взема една. Ти снимаш ли топ? Да, и снимам. Само дете не мога да си хвана. Тата къде отиш? Тате! Е така. И... Вкарах. Точно. Ох! Тате, много хлъзга, бе. Вижте. Си имам половин час. Да мога да кажа. Интересно. Сигурно 30 минути може да стане. Хора, може да участвате, да очаквате от мен час 4 и после и за час 4, за час 5 трябва да оставите граница. Не съм ви го показала. Ето моторчета. Аз май си имам градски. Съм на всеки. Майнка! Показа ли майка? Да, хора, ако не знаете, аз играм много Майнкрафт. 25 лева, може да ми го купиш? Не. Заех си много. Много е.
25 лева, т.е. в Пангюсите и Лего предлагаме по 5 лева. Една клавиатура в Пангюсите ставаме на 10 стотинки. От... И завърши училището от 7, така че нищо не трябва. Правите ми стая и компютър и аз и се снимам всеки ден видео. Това го ям. Дай да напи кутешка храна. Я мога да. Към касата. Даде. Касата е до нас. Топинг шоколад ли е това? О, сладолет. Сладолет е. Какво е? Шоколад. Топинг, да. Да. Аз си тръгвам. Това е също съм бил с това. Се вие като излезе в блок. Кой излезе в блок? Покъде си излезе? Тя се дай. А и път скал. Къде искате, тате? Къде искате? Да. Мама да стата. Его, къде искате? Ти снимай ли? Да, надявам. Сега е скъпо, иначе... Се е скъп. 20 лева сто, не е скъп. Един телефон ми купи. 200 лева, не благодаря. Телефон си имам аз. Вижте какво си имам. Имам с телефон пес. Не е за хрускане. Някакво си... Това си нещо садниче. И ти глипа ли? Аз не знам колко трябва да сте. Тегли 50 лева. Се види. Излезе кастъл, да, много е това. Колко спадна. Хайс. Мисля, да пътваме тук. Ако сте се абонирали за канал, поставете по-лайки. Може да очаквате петия епизод след няколко часа. Да, сигурно като кача това видео, се снимам и дълго, защото аз става дълбокам ти първо на нас. Направо сигурно си. Като кача видеото след час и половина, някъде 2, може да ви въртите в канала пак или по-малко. Въртите пак в канала, за да не гледате. Искам, както казах, да събере 12 000 лайка. И 100 000 абоната, за да им събере канал.